още един клип в Майнкрафт. Днес ще играем на един блок. Както знаете, някои знаят, ако не сте играли, да ви го покажа как става. Само да си го направя на първо лице. Добре. Сега, първо започваме да махнем първия блок. Така се прави. Ето така. Вземете блокчета след блокчета. И аз започвам от някъде 5 купчета. Така. Така ще се направим много голям фон. Аз съм си го изтеглял в едно друго място. Имам голям фон. И така. Сега. Тук имаме чест. Имаме 5 парчета хляб. И аз бих направил това да го взема. Така. Вземаме купче и го слагаме. Готово. И ми продължавате. Ето, 10. Добре. Айде. И да направим по-голям фон. Моят фон е голям. Аз също така си имам и в другия свят имам си ограда с крави. Защото понякога се появяват животни. Ето, сега ни се появи дърво. Сега тук малко... ето за тези животни ви казах, че се появяват. Опаля. И аз обикновено убивам прасето. Ще се обърна кръп към него. Ще се наведа така. Ще се постарая да не падне. Защото ако падне, ще имам сам хляб. Само с това ще се ям. Айде. Така бавно по бавно няма да стане. Трябва да съм внимателен да не падне. Едно от най-важните ми храни е да не го е месото. А не, то не трябва да го убивам. Стига да е! И аз стига. Така, имаме от тези крави, те се появяват понякога. Аз би ги убил. Ама знаете ли какво аз ще си направя първо? Дървото. Докато имам по-голям пот да го удрям. Нямам вече. Само да взема. Добре. Ма. Хе. Така. И удряме. И 3, 2, 1. Само ако можех да отваля два пъти. Айде. Събрахме малко месо. Дърво. В тази игра дървените брадви и кирки са много така смотани. В такъв смисъл смотани. Така ще си направя crafting table и ще си направя един меч да убия това прасе, че ми писна. Не, искам пръчки. Пръчки. Айде, не мога. Да. Сега един меч.
Стига си се местил към дълбините, аз се старая да отида и да те ударя. Където там няма да паднеш. Добре. Сега няма да се хабя. Сега, както виждате, се сменят бавно по бавно. Ма да ви кажа, че скоро няма да... О, овца! Да. Хайде. Ох, майчице, така се застанала лошо, че направо не ми се вярва. Тя обича ли хляб, че забравих дали обича хляб. Както виждам, няма интерес към хляба. Айде, стига да си стояла там. Там, където ще паднеш ли искаш? Да паднеш ли искаш? Добре, благодаря. Сега ще умреш. 3, 2, 1, умираш. Хайде. Да продължим с зверенето. Зелена тиква, харесвам я. О, чест. Така. Не мога така. Аз дори с нещо такова не мога да го... Добре. Цвете. Дърво. Добре. Тук да го оставим за сега. Айде. Аз се направих и къща. Стига. Как не се чупиш? Най-сет. Айде. Една кравичка да убия. Последно и повече според мен май стигат месо за денят. Така, не ме настапай дървото, че ако пораснеш ще умреш. Буквално. Така. Вече съм на на първо ниво. Аз много мразя при камъните, умрях 4 пъти заради ограда, защото когато ми се появяваше град, да падах през нея. Бебеле. Не знам дали ще стане. Ще му направя малко място да го убия. О, бъля. Извинявай. Ауч. Гадост. Добре. Да продължаваме с острова. Така. И да продължаваме. What? Как така? Това да не е различно. Така те мразя. Кое беше? Това ли бе? Я стига, бе. Тук ми трябва кирка. Сега нямам никакво дърво. Я стига. Ох, майчето мила. Не баш, че ще ми излезе нищо. Най-сетне дърво. Сега нямам месо. Ама че месо. Явно някои са го забелязали. Някой път ще си го What? Не! Какво става, брат? Брат, какво става? Защо падам?
Ако падна още път, ще спре игра и ще почва от друга. Най-сетне нещо. Само болче, цвете и ябълка. Дай ми месо! Месо! Не разбираш ли от думата месо? Явно не. Така мрази да падам. Ако и сега падна, ще се самоубия. Дано да не падна. Айде нещо за убиване. Само секунда, краво, изчакай ме да се направя меч. Така. Краво, днес ще се щастливият ти ден. Днес ти... Днес ти, краво, ще умреш. Умираш. Хайде. Умря. Моля те това да е този. Супер. Айде. Хуп. Супер, че е чест. Айде. Още едно болче. И аз стига, брат. То винаги ми се появява много често се появява едно и също. Брат, аз не искам така. Искам си различен част. Това ми става за пореден път. Айде, имам възможност да се взема и да се направя една кирка. Как не мога? Да. Сетих се. Да, знам какво. Може ли вече? Да, може. Дървена кирка. Аз защо запищо? Ще купа с балчета. Добре, умираш. Още един удар и умираш. Внимателно. Да, умираш. Айде. Моля да е този. Да, този. Айде, още една крава отиде. За малко. Оле. Аз ще купая с болчето. И аз така направо и така. Айде. Имам още един чест. На башче за пак болче. Почти познах, само че този път е за различен. Хора, ще игра оцеляване в друг свят, кажете ми по коментарите, ако искате да продължа в другия клип, ще го направя. За сега ще спра тази игра и ще създам нов свят. Не настройки. Да. Спира запазване на света. По-бързо, моля. Ако обичаш. Айде. Създаване на нов свят. Нормално оцеляване е добре. Добре. Не искам това всъщност.
Айде създаване. Да почнем играта, то всеки знае какво се прави в началото. Ама за пример, те, които не знаят, ако искате, няма да говоря, просто ще давам. Няма да говоря за тези неща. Ако искате, също ми напишете коментар и после лайкнете, ако ви е харесало. Сега да започваме играта, ама ми се зарежда. Може ли да се заредиш по-бързичко, ако обичаш? С това, ако обичаш, става. Ей, на дърво съм роден и това е супер. Така. За малко да падна. Така да огледаме района, че може и наблизко да има село. Отде да знам. Това е дърво, нали? Това там е дърво. Ауч. Да започнем с махането на дърветата, да имаме малко дърво. Така. Малко ми забива. Извинете. И аз подскачам, защото има зад мен Ще набера още малко едно дърво и свършвам. Аз мисля едно и също дърво да събера, че така не ми е удобно. По-бързо. Готово. Добре, 10, 11. На баща са само 12. 12, познах. Така. Така, да вземем дървото. Клечки. Добре. Някакво оръжие не е тук. Добре, една кирка, един меч. Добре. Зомбита, добре. Да се... зомбита, искате ли да се побие малко битка? Ама вие как сте живи, нали? Не сте живи. Нали живеете само водата? Така, убих едно зомби. Остава... Я не влизай. Айде, убихте. Така, имам... На първо ниво съм. Да убия една овца. Овца. Не бягай. Да. Така да побързаме с всичко, че трябва да побързаме малко с темпото. Мразя този звук. Добре. Последно. Откъде чух парк? Сигурна съм, че чух ползване на парк. Хайде. Айде, дърво, камък. Имам се всичко. Необходимо да се направя къщичка. Да имам нещо да се изкача нагоре. Няма да се хабя камъка.
Сега да видя колко камък имам. 9 камъка, 6 въглища. Добре, това е добре. Така, 13. Маничко, още маничко. Още 6 и стига толкова. Айде, 30 стигат. Така, готов съм за сега. Скок. Ох, да. Да поразгледам малко гората наблизо дали има село, че има много често в селата. Само да ви питам, някои хора падали сте ли в плаващи пясъци, че аз съм падал? Айде. Ако искате да ми кажете един отговор, напишете, както казах, в коментари. Аз непременно ще ги прочета. Стига де! За кой път си наранявам пръстчето? Айде. Стига с тези пещери! Това да не е продължително на... Добре. Слънцето май залязва. Да, залязва. Да си набера малко боровинки. Няма да се ям само с месо. Абе, защо ми бъгна? Чакай. Това ли също ли боли? От това също ли боли? Да те питам. Така. Ох, чакай, ще скоча по-добре да почна да плувам. Всеки знае, че по реката, когато ходиш по реката, винаги намираш някое село. На мен не се е случило милиони пъти. Само, че трябва да намеря някое място за малко да се заселя, да се направя мъничка къщичка, ама съвсем мъничка. Подскачам много добре. Айде. Тук реката свършва. И според мен, може би някъде може да видим. Ще взема още 2 овци да се направя едно легло. Ти къде си се наврело? Искаш подслон да не те убият ли? Да, ще умреш. Айде. Имам нужните неща за легло. За днес ще се заселя на една планина там горе. Да видя дали изобщо ще се заселя за цял ден. Кравичка. Къде си? Убирай. Да умреш. Айде. Тук няма. Да се изкатеря.
Оф, аз защо кликнах? Айде. Да се поискателя нагоре. Не виждам смисъл защо не тръгнах от тука. Да, аз виждам сега смисълът. Аз защо не щупя някой блок? Така ще има място къде да скоча. Да. По-бързо, Ники. Никой е по-бързо. Ах. Накрая ще използвам да ползвам и дърво, че ми писна. Абе, стига бе. И аз стига вече използвам дърво. Един скелет да убия набързо. Стига се ме бил. Абе, я спри. Иначе не знаеш какво става, ако дойда аз. Само ако ме убиеш в бъдеще, ти ще умреш. Оле. Аз ще гледам за зомбита приближаващи. Днес може би няма да изкарам така нощата, ще изкарам малко с битка. И с нива да изкарам. Айде, зомби! Не да имах нещо да го подлъжа да дойде. Защото той не ме вижда както и скелетът. Падаш от планината, Зомби, внимай да не паднеш от планината. Ти къде отида? Паяче. Чувам, че си наблизо. Чакай, той е бил там, паякът. А зомбито е било и там. Добре, аз ще си мисля да се направя едно... Ауч! Не е много добре. Той го прави, когато види един човек. Айде, умирай. Само ако ми се убил. Само ако се ме убил. Не. Не бе! Пак ли се възра... Значи, възраждам се отново. Мразя. Аз бях там на планините. Ще отида и ще го убия, честно. Ако там открия дърво по пътя си, значи аз съм бил там. Ако не съм, ще умреш. Ти ще умреш, бе. И ако трябва с ръка, ще те убия. What? Нека да умреш. Абе, не. Не. Защо не мога да ходя, бе? Shut up. Fuck you. Не. Крипър, чухте. Зад мене си. Не.
Не, защо? Остави ме! Аз тебе ще убия. Ти стой след... О, не. Уф, майчета, той крипър къде избухна? О май гот. Не бе! Ех, мразя го тоя. И мразя и крипърите. Днес научих едно нещо. Крипърите... Всеки мрази крипъри. Включително и аз. Този път ми се размина на косъм. Когато ми свършат купченцата, леле, имам още много планина. Ако трябва, ще убия този скелет с ръце и ногти. С зъби и ногти. Добре, имам... Да. Определено съм бил тук. Както показва. Малък паркур. О, не. Аз съм бил тук, ама... О, не. Ауч, не. Не е честно, всичките ме гонят. За последно, аз къде бях? Къде ли бях? Хора, кое трябваше да направя първо? Да започна играта от начало или да почна от начало и да играя така? Умирам. Не умирам. Значи ако срещна той крипър, който го видях и тук, ще се убия. Ще се убия, ако той убие първо мен. Ама направо се знам. Всички си казват в момента на вас. Всички. Леле, той какъв нуп е само в Майнкрафт. Не го лайкате, защото е много голям нуп. Аз се старая, хора, ама отдавна не съм бил на оцеляване. И какво да кажа, опитвам се колкото мога. Тези стълби ми са познати. Аз мразя много бебе зомбита, много. Ама много. Чакай, не знам къде да стъпя. Не си гледам в краката. Добре, аз виждам, че не съм бил тук. Не, добре. Не ми трябва пък и вещица. Ти ме етапиш да става каквото ще. Не трябваше. Човече, аз къде се възродих? Така. Тук са били черешите. Така. Да се спомня. Тук е била водата. Ауч. Спри, бе!
красивия ден в Майнкрафт. Аз мразя нощта. Така, рибите бяха тука. Планините бяха над... Аз явно съм завил. Така, явно съм тръгнал по тука или не си спомням. Хора, аз обикновено просто си давам и търся село. Не си търся нищо друго, а село. Аз се търся село, нищо друго. Ама лошото е, че виждам, че няма село. Тук наблизо. А и ако съм близо до нещата си, може би няма да ги има. Жалко, моля. Това да е мястото и едновременно нещата ми да ги има. Ама не е мястото, както виждам аз. И не знам ли трябва да ги оставя ли, не знам дори къде съм. Ай, дали съм виждал това място. Не стига, че планините са натам. Май виждам дървото. Там, където умрях или пак греша. А! Село! Най-накрая село. Хора, аз ще продължа малко този клип, още мъничко. И не паднах. Айде, къде има изход? Ето така. Селото е един от най-добрите начини да се намериш хубави неща. На горния етаж май имаше чест. Имаше ли чест, че изобщо че зад... Има. Може да има нещо. Айде, стига да е два хляба. 4. Добре, направи грешка с броя на хляба, ама все пак. Само 4 хляба. И изобщо има ли още къщи тук? Или е просто градинка с една къща? Човек, това ли е? Не е това. Значи аз съм бил видял краят на селото, не само една къща. Селянин. Така, нямам толкова за един. Добри неща, какво е това? Да режеш, да. Аз не съм рязал отдавна. Айде, да. Така. Предпоследният. Има 2. Лошото е, че няма. Аз ще взема това легло. И да си правя неща. И съм почти същият като в играта предния път. Айде да тръгвам. Това е съвсем дребно село. Няма почти... има чест. Моля! Хайде стига да има само картофи и семена. Дори няма и някаква градина. Има ли изобщо градина? Не, няма. Как се... има още къщи. Добре, сега да отиваме. Стига подводима! Извинете, хора. Ти правих филм. Правя филм. Ще изтрезва. Ще ли ви отначало почни? Ти предупреждавай тата и всички, защото ти свиря силно и то се чува. И затова. Моля да има нещо хубаво, да. Поне има дърво. Добре, смарагд. Нещо хубаво.
Хляб. Добре. И така да продължаваме. Тук явно свършва селото. Аз ще отида при селените да си купя нещо, ако си има нещо за 2 смарагда. Месо. Аз не знам защо убивам овце. Не мога да спра. Още малко щях да падна. Така имам още. Не е зле. Така да се направя малко дърво. Не. Защо съм разделила? Добре. Селяни, идвам аз. Имам... селянин. Къде има куче? Не мога да го хвана. Той не е такъв, който може. Къде отида другия селянин? Ехо! Селянин! Изчакай малко. Селянин! Чакай бе! Изчакай ме, селянин, ще те убия. Ей! Спри бе! Извинявай. Искам да си купя нещо. Спри. Така, ти не си този. Ама поне ме доведе до градината. Тук ще се набавя малко. Така имам да си. Айде. Той е интелигент. Може би приема пари за... О, не! Отговаряне. Айде. What? Стъкло още. И аз? Откъде е това зомби? А този отговаря ли? Този е онзи, който даваше за 1 смарагд. Очи. Аз да не си дадох и 2. Така трябва да погледна. Имам ли изобщо смарагди? Добре, поне имам 1 смарагд. Да не съм го изхвърлил на бокука. В такъв смисъл, вие знаете какво се има предвид. Аз съм виждал по филмчетата в YouTube, че може да се слага месото тука. Ей! Бъкна ми! Айде, малко клечки. 1 клечка. Или брадва. Не знам дали ми трябва брадва или нещо друго. Да, трябва ми брадва. Това нали ще приемат нещо? Тук проверих ли? Да. Този, който ми даде, нали? Да. Да, разбрахте.
Чакай, дали може да се смели това? Или това? Не. Аз ще продам с... Там... Не те искам тебе. Не искам търговия това. Да питам как се прави. Ехо! О, хайде хора, да тръгваме хора, че... Все още снимам... Все още снимам клип. И двамата. Ами баща ми как крещи? Извинете, майка ми и баща ми се карат за нещо. Айде! Не ми се режа сега в клипа. Айде! Не! Не бе! Не искам бе! Трябва да се стигне до удрене на таблетът. Едно последно и влизам в някоя къща. Абе, не! Селени, само да ти кажа на нещо. Аз спя тук. Благодаря за нищо. Сега ще се наспя. Какво става тук? Само да си взел. Какво ти беше това в ръката? Приличаше на златна. Малко месо. Ей! Искам да видя битката там. Какво става? Някой селянин пак е... Айде, едно зомби. Не бе! Заради това тъпо събиране щях да умра от едно зомби. Тъпо зомби и то. Айде бе. Съжалявам, че се изкарвам гневът просто. Хора, не знам дали трябва да оставам това село. Ако само да ударя това куче, ще съжалявам. Куче, за малко ще стоиш долу. Не го приемай лично. Не бе. Не за малко да падна в пещерата. Престани. Не знам дали трябва да слизам или не. Защо сложих? Айде бе. Айде, движи се. Екран. Ето. Кирка. Къде ми е кирката? Човек, къде ми е кирката? Трябва да спра всичко наново.
Какво е това, прилича на селянин? Добре, хора. Добре, само да изляза. О! Отдавна трябва да свършвам времето. Добре, хора. Добре, да приключваме за днес. Утре мога да направя май клип, не знам, добре. Айде. Изчакайте малко, че ми забива. Да, чао.